Здравейте! Аз съм пастор Дейвид Гейтс, директор на Gospel Ministries International. По-известен съм като Чичо Дейвид на много места по света и особено на нашите мисионери. Преди 30 години решихме да направим експеримент с Господ. Повечето служения, които работят доброволческа работа и повечето служения, които работят на предната линия, първо трябва да съберат пари и да имат бюджет, за да могат да работят. Това е нормален начин и Бог може да работи по всякакви начини, но Бог ни призова към нещо специално. Той каза, отидете там, където ви кажа, финансирането и подкрепата ще дойдат. Направихме това, тогава имахме 5 деца, отидохме на предната линия. След това към нас се присъединиха и други и в крайна сметка работата се разрасна, включвайки училище, след това друго училище, един самолет, втори самолет. Сега работим в 90 страни по целия свят, с повече от 100 проекта и с над 400 мисионери, всеки от които работи с вяра и се доверява на Господ, че ще осигури. Разбира се, има сълзи, има радост, има и трудности, но решихме да ви покажем какво е и как изглежда това. Затова стартирахме телевизия на предните линии, специална телевизионна мрежа, показваща нашите мисионери от предната линия, за да видите какво е да живееш, да се обличаш като мисионер, нов език, храната, как живееш ден след ден и какви предизвикателства, радости и сълзи са включени в работата. По този начин можете да придобиете представа за работата. Може би и вие ще бъдете мисионер някой ден, а може би няма да можете, но можете да подкрепите чрез вашите молитви и дарения. Или може би вие сте дали средства и искате да видите как върви делото. Телевизия на предните линии ще ви покаже реалността, за да сравним нашия живот с това, което се случва на предните линии. По-голямата част от света е на предните линии, а ние живеем в удобство, комфорт, в мир и понякога е трудно да разберем. Но се надяваме, че телевизия на предните линии ще ви насърчи. Надявам се, че тази телевизия ще ви отведе до предните линии и че тези видеоклипове от реалния живот с истински мисионери ще ви насърчат да се доверите на Бог. Знаете ли, че всички мисионери и всички служения един ден ще трябва да работите чрез вяра? Цялата човешка подкрепа ще бъде прекъсната. Няма да има бюджети, няма да има зелени пари. Ще трябва просто да отидем и да се доверим на Бог. Ние сме започнали преди 30 години и Бог доказа, че е верен. Надявам се, че това ще бъде насърчение за вас. Надявам се, че телевизия на предните линии ще насърчи някои от вас да отидат да служат на предните линии или да подкрепите и да се молите за мисионерите, които познавате, подкрепяте и обичате. Бог да ви благослови, ще се видим на предните линии. Включете се и се абонирайте за телевизия на предните линии в YouTube, за да видите мисионската работа, която се извършва сега на предните линии.